ми беше много тежък за матч за нас. Мисля, че Ботев заведеха повече от топката и надиграха, но ние счахме шансовете и чакахме положението, което ни се отдаваха. Възползвахме се от тях и най-радостно е, че победихме. За теб лично по-специални ли са тези мачове срещу Ботев? Ми, всеки мач за мен е специален, но верно, играх много време в Локомотив и то мач за мен е специален, аз срещу Ботев, което много се радвам, че вкарах два гола. Кои бяха качествата, които ви помогнаха да победите тази вечер? Мисля, че ние искахме повече, желахме победата и чакахме шанса да дойде. Тренерът ми беше казал да бъдем търпеливи, да не бързаме. И нещата се случиха в полза за нас. Карахме гол, след това втори и матча така се беше победихме. Смяташ ли, че положението, в което е Ботев в момента, оказа някакво влияние върху представенето им тази вечер? Не мисля. Момчетата си играха. Изпускаха дуспа и мисля, че оттам всичко отиде. За тях беше много лошо това, че е първа дуспата, но пък за нас беше много добре. Бившият и старши треньор в Локомотив Едуард Ерносян беше днес на Комата, не знам дали го видя. Твоето представяне днес доказа ли, че той е направил грешка с това, че те отстрани от отбора? Какво мислиш за това нещо? Не, няма какво да коментирам. Това пожелавам успех на Локомотив Пловдив и на Ерносян, който е много добър треньор наистина. Гледам напред, вече играя за Дунав и ще защитавам техниците.